Това е тя. Къпана баница с най-нежните ръчно точени кори. Хайде да я направим! Ползвам брашно за баница на София Мел. С него ще замеся кориите. Така те ще станат много еластични и лесни за работа. Към брашното ще има яйца, сол и много малко вода. Меся за кратко на плота и оставям да почине 10 на минути. После ще разделя тестото поне на 10 части. И започва голямото разточване. Да, ще отнеме време, но всяка хапка се отплаща. Добре, готова съм. В тенджерата има вода и сол. Това ще направя с всички кори. Потапям ги в горещата вода. От тук идва и името на баницата, ако се чудите. Важно е после, след като ги извадим от горещата вода, да ги шокираме във вода с лед. И е време за подреждането. Най-сладката част. Ще има пластове кори, много масло и сирене. Отива във фурната, хубаво да се изпече. Вижте как се е надула. Толкова златиста и красива. Естествено и много вкусна. Направете я за празничната трапеза.